Здравейте, аз съм Шаро Хекс и имам една изключително добра новина за вас. Може би вече сте разбрани, но пак официално вече има книга, за която съм много хайпнат, защото никога през живота си не съм вярвал, че мен ще ми има в някаква книга и аз ще съм писал нещо и то ще е издадено и много хора ще я купат, може би. Не знам, но това е мега хайпещо. Освен това искам да ви кажа, че книгата ще се казва Пакта началото. Защо се казва така? Защото реално тази книга ще съдържа всички събития и абсолютно всичко, което се е случило през първата година на пакта. Освен това, всичко това нямаше да бъде възможно без помощта на Егмонт България, за което сме много благодарни. Искам да ви кажа, че ако искате да си закупите книгата като преордър, може да го направите сега. Преордърите важат до 4 декември и освен това всяка предварителна поръчка получава бонус пат, който е с дизайна на пакта. Това е много яко, понеже и реално може да имате пат на пакта. Пада идва само за предварителните поръчки, така че ако си загубите книгата след 4 декември, няма да можеш да получите този пат. Цената на книгата е 19,90, което е доста разумна цена, понеже тя е над 200 страници, има изключително много информация и много готини картинки, които ще видите и по-късно след издаването на самата книга. Освен това, официалната премиера на книгата ще бъде на 10 декември в зала 4 на НДК. Ние ще бъдем там от 12 часа до 20.00. Ще можете да се видите с нас, ако дойдете. Освен това да ви разпишем книгите, да си направим по някоя яка снимка. Освен това, за хората, които не са си закупили книгата, ще могат да го направят директно от там. Така че, ако не искате преордър, просто може да дойдете на 10 декември и да се видите с нас и да си закупите книгата. Освен това, линк към събитието ще има в описанието, то е във Facebook организирано, ако искате може да цъкнете на онова бутонче, дето пише, че се интересувам и че ще присъствам, за да разберем, че точно вие ще сте там. Освен това, след 10 декември книгата ще бъде разпространена из цяла България във всички книжарници, така че не се страхувайте, ако не можете да я закупите сега от интернет, ще бъде налична в абсолютно всички книжарници и страната след 10 декември. Освен това, имаме и една доста добра новина, понеже обмисляме да направим турне, отново благодарение на Егмонт България и цяла България, да направим турне, като представим книгата в по-големите градове. Това ще бъде още една невероятна възможност да се видим с всеки един от вас из различните кътчета на България. И това, хора, ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесала новината. Ако е така, може да харесате този клип, да оставите по един коментар с мнение за това, което ще се случи и да се абонирате за моя канал, ако сте нов. Благодаря, чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!